Добър вечер, скъпи приятели! Здравейте на всички, които сте днес на линия, а и за тези, които може би на един по-късен етап ще ни гледат. За мен е огромна чест, че стартираме отново още един наш онлайн проект, онлайн неокап Вино и любов. Чакам да се съберете. Здравейте на всички! Днес стартирам... Извинявам се. Днес стартираме с аерография или любов в аерографията. Това е едно ново направление, едно ново партньорство, заедно с марката Ника Нагел, в което се надявам да успея да ви въвлека с много страст, много емоция отново. Двете марки прекрасно се комбинират, така че всеки, който ни познава, знае, че ще дадем най-доброто, за да работиме съвместно. Включвате се, здравейте на всички, здравейте, здравейте, здравейте. Благодаря за подкрепата, която благодарение на вас чувствам, усещам. Здравейте на всички прекрасни. Искам да ви кажа, че винаги, когато сте на линия, усещам вашата подкрепа, вашето присъствие. Всичко това, което правиме, е само за вас, единствено за вас. И се радвам, че вие го приемате с отворени обятия. Така че, ако имате въпроси, задавайте ги. Винаги ще отговаряме. Ако не успее на лайфа, знаете, че може да се свържете с мен на всички страници, които обслужваме, всички рубрики, които така сме започнали, които сме инициирали. Така че винаги може да стигнете до нас, без да се притеснявате. За мен е огромно удоволствие за това, че мога да контактувам с всяка една от вас и се радвам да бъда полезна. Така, стартираме днес с сърца и всички такива любовни елементи. Това е, знаете, един малък повод. Не всеки празнува този празник, Свети Валентин, но знаете ли, всеки път трябва да си намираме или всеки трябва да търси да намира нещо интересно в своето ежедневие. Не знам за вас, но когато съм работила в салона, чакахме да дойдат Свети Валентин, 8 марта, винаги правихме графиците според празниците, клиентите се вълнуват, така че съм сигурна, че винаги ще намерите за всеки го по нещо. Аз се надявам и аерографията да ви привлече и да видите как също за тези, които не могат да рисуват или им е по-трудно, как аерографията може да се превърне в една много любима техника точно за тези, а и не само, тя дава огромни възможности за развитие, така че се надявам аз и моята колежка Силвия Шовчева, с която заедно все още предлагаме марката Термиш, предстоят и още инструктори да има на марката, за да може по-бързо и по-скоростно да достигнем до всички, които имат желание в различните градове на България. Така че ние сме на линия. Ако имате някакви въпроси, може да се свързвате с нас. В този онлайн камп сме подготвили 3 видеа или 3 лайфа, в които ще участваме с аерография. Днес, като аз това, което ще ви покажа, са част от първо и второ ниво в аерография в маникюра. Силвия Шовчева ще участва с художествена аерография и една малка тайна, която ще оставя за по-нататъка, но почти издадох, няма значение. Оставам ви да си мислите коя ще е третата тема в аерографията. Здравейте, здравейте на всички, добър вечер. Радвам се, посъбрахте се. Аз започвам да творя, защото аерографа ме очаква. И така, какво съм ви подготвила за днес? Разбира се, може би ще импровизирам, но съм направила няколко варианта. Виждате, не само в червено, но и в цветни нюанси, в серия пастел, различен поглед. Ето, мога да покажа това в червено, бяло-черната гама.
За тези, които им е омръзнало червеното от Коледа, ето вижте, тук може в светли пастелни нюанси. Ето тук по същия начин. Здравейте, момичета, здравейте! Добре дошли. Със сигурност някой, ако е пропуснал, то няма как да разбере, щом не ме чуват, значи ги няма в групата, но ако имате познати, които са пропуснали по някакъв начин да се логнат, нека да се свържат с Мирослава Велева или чрез вас, ако някой познавате, пък не се е включил, да съдействаме на всички останали. Така, какво сме ви подготвили? Днес ще ви покажа как работиме с шаблони. За този момент ще използвам първо, ще работиме с бяла боя върху черна основа. Как подготвям аз моите удължители или ноката на клиента? В случая използваме, вече затова ви казвам, че страхотно партньорство успяхме да постигнем, защото работиме с основите на Ника Нагел. В случая ще използваме Royal Velvet за основа, т.е. нанасяте си гел лак. След това използвате или матова основа, или трябва да бафирате гел лака. В случая аз използвам чист велвет на Ника Нагел, който няма лепкав слой, директно напръсквам с боята, тъй като боите, с които работиме, боите на термис са на водна основа. Хипоалергенни са, така че след това те трябва да бъдат запечатани с топ задължително. Ще работиме с запечатването, правиме с топ брилянт. Тоест всичко, което правите между случая, нали, гел лака, топ слагаме и топ велвет, матовия топ, следователно и покриващия топ брилянт. Всичко, което правите, съхне на въздух, т.е. боите, за да може да използвате шаблоните, трябва да са на водна основа. Защото задават много въпроси, момичета ме питат, може ли с гел лакове. Ако някой реши да работи с гел лак, единствено може да правите омбре. Няма как да постигате такива красиви резултати с друга боя, освен боя на водна основа. Защото на нас ни трябва, за да ползваме шаблоните, трябва бързо да изсъхва самата боя. Така, вълнувам се много. Сега ще използвам бяла боя от серия Basic 01 като цвят. Сега ще ви покажа. Тук съм ви подготвила да видите какво представляват шаблоните, как изглежда едно картонче с шаблони. Това е шаблон номер 63, който ще използваме. Вие реално почти не може да видите много малки отблясъци. Може да погледнете. Ето тук имам си прекрасно тефтерче, което е изключително удобно за поставяне на шаблоните, защото тук основата е гладка, тъй като шаблоните е много важно да кажа, че те не са за еднократна употреба, напротив, многократна употреба. Ето вижте, аз тук съм ги използвала и отлепям, след като приключа работа с тях, отново ги залепям тук. Разбира се, изключително удобно за тази работа е този шаблон, това тефтерче, което е тефтер за шаблони се нарича. И разбира се, още два помощника към моята работа. Това е специална писалка, игла и съответно пинцета, с която си помагаме за шаблоните. Тук бих искала да ви демонстрирам как се свалят самите шаблони, какво точно правиме с тях, за да имате повече яснота. Ето, примерно, вижте, тук едно перо искам да сваля. Просто имам такъв шаблон, който не съм. Отлепям с иглата. Да видите, защото това е много важен момент, в който тук си поставям. И така много лесно можете да работите с шаблони. Тук по същия начин вече имаме и по-дребни детайли. Поставяме ги. И трябва да освободиме всички дупчици, които са ето на този принцип. Няма да влизам в детайли да правя точно това, но
виждате по какъв начин шаблоните могат да ви бъдат полезни на вас. Другия момент, можете просто с иглата, ето по този начин, да почистите тези малки ненужни за вас елементи. На този принцип работите с шаблони. След това, в един шаблон, зависи от модела, имате примерно 4 или 6 квадратчета. Пак казвам, зависи от вида на шаблоните. Примерно ето този 381 с перата, понеже е доста по-голям шаблон, са 4 шаблона. Тук 63 номер са 6 шаблона. Ето тук 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шаблона вие много не може да видите, нали, в момента как изглеждат, но беше важно да уточня. И ето вижте как съм си нанесла, отцветени са, различни. Това е моята книжка, с която работя. Взимам си шаблон, който ще използвам, шаблон номер 215. Ще използвам сърчица в различна... Залепна ми на ръкавицата. Можете да отлепете и да поставяте с пинсета. Поставям си шаблона, дали ще е леко встрани. Притискате. Добре. След това ми трябва ето това сърце, което е вътрешно. Зависи какво искате да правите като елемент. Тоест, трябва ми... Ето това е по-голямото сърчице. Каква идея имате за дизайн? Оп, извинявам се. Изместих се от камерата. Така. Поставяме. Можем тук по същия начин по-малкият елемент. Другото шаблонче. И забележете, щом е пълен шаблон, означава, че пръскате отстрани. Притискаме. Измествам. Притискам. Добре. Приготвям си аерографа. Мога да си тествам на салфетка, на самата ръкавица, където ми е удобно. Взимам си салфетчица. И в случая аз ще си използвам ръкавицата. И започвам да пръскам отстрани. Внимавате да не пръснете прекалено много от боята. Като капки боя, тук работиме доста икономично, зависи какъв дизайн правите, но работиме с по една-две капки, когато правиме дизайн. Когато правиме омбре, едно омбре за 10 пръста за къси ногти може да направите с 3 капки. А на къси ногти, на дълги ногти можете с 4. И пак, разбира се, доста относително, но изключително икономична и самата боя. Тук сега, вижте, отлепям едното сърчице. Тези ще ги оставя за секунда. И сега искам да запълня, но не цялата част отвътре, а по краищата. Така, движиме. Можем в някоя част да добавим повече, така да има разнообразие. След това тук отлепям и си връщам отново шаблона. Хоп. Тук сега ще си отлепя този и ще добавя малкото, ще върна. Горе-долу имам ориентир.
не се притеснявайте, дори да напръскате по ето този начин, да отлепите шаблона, притискате. При самия натиск боята вече е изсъхнала и няма да имате абсолютно никакъв проблем. Съвсем леко и внимателно ще пръсна отстрани, за да задам лека сянка. И ето вижте колко бързо и лесно и как надградихме ето нашия дизайн, как се получи. Какво бихме могли да направим? Ако на нас това ни е, примерно, леко ни малее, можем да вземем по-малки сърчица. В случая, знаете ли, това сърчице е от шаблон номер... тук само да погледна, може би, да, или ми се изтрил, не ми се записал. Това е с картите. Тук има едно много малко сърчице, ще използвам от него, ще ви кажа... 108, извинявам се. 108, важно е да... Тук ще наситиме. Въпреки, че отдолу вече сме... Само да потуша. Така. Ето вижте как леко загатваме. Тук по същия начин бихме могли да сложиме. Здравейте на всички, които се включват в момента. Здравейте! Всичко това става много бързо, ефектно. Така. Отново отлепяме съвсем. И виждате ли как се появяват още малки интересни сърчица. Станаха 2, 4, 6 и 1 седмо. Аз винаги предпочитам нечетен брой. Така, по този начин леко дори да впръскаме отстрани, на този дизайн изключително много му подхожда. По този начин. Ето. И дизайнът ни е готов. Първи дизайн. Запечатваме след това с топ. След това, какво може да използваме? Може да използваме вариант, в който ето първо ще използваме този шаблон. Вижте, шаблоните са вътрешен и външен. В случая използваме външния шаблон, което означава, че отстрани остава цвета на основата, а вътре запълваме. Сега, какво може да направим тук? Тъй като ми е доста малка границата и би могло да напръскам, мога да поставя ето така. Допълнителен, това са елементи от остатъка от шаблоните. Ето, вижте как остават. Ето това са елементите от шаблона и тази част я запазвам. С нея мога да прикривам местата, където не бих искала да получа отцветяване. Така че ето така. Трябва много хубаво шаблона да е опънат. Здравейте на тези, които се включват в момента. Мога да си добавя малко боя, докато пръскам да... Така. И започвам. Пръснах малко повече и сега ще ми се получи граница. Но винаги дефекта може да превърнем в ефект. Подсушаваме добре, дори да не се получи
Сега ще видим какво стана, дали какъв дефект получихме, който ще трябва да... Много често, ако пуснете малко по-бързо или по-рязко, може да... Я да видим. Съвсем лекичко, което ще можем да веднага да изчистиме. Какво следващото като елемент, което ни трябва, е да добавиме, примерно, ето тази част. По-скоро избирам лекичко да изместя на заден план или по-скоро от тази част, за да скриеме нашия дефект. Ето така. Наместваме си шаблона, как искаме да изглежда. Може би ето така. И в случая отвътре запълваме тук и отвън. Тук трябва да ви работи фантазията. Отлепяме. Ето вижте как можем да наслагваме различни елементи. Можем да добавим едно чисто сърчице. В различна посока добавяте. Аз ще добавя едно мъничко. Ето тук сега. Да използвам. И тук ще ни се получи с опушване от страни. Центъра ни остава чист. Боята ми свърши. Добавям си. Добавям. Поставям в аерографа. Може да задавате вашите въпроси. Ще се постарая да отговоря. Така. Отлепям. Връщам си ги на место, защото по този начин си знам кой шаблон къде е. Ето вижте как се получи. И тук мога да си добавя, станаха 2-4, мога да добавя още едно. По-скоро в ето тази посока. Тук изключителен контрол трябва да имате на самия аерограф, как да работите с него. Понякога в стремежа си по-бързо да се случат нещата, без да искаме, натискаме по-бързо и може това да ни изиграе лоша шега. И ето още един дизайн, който вижте наподобяват в една и съща, с едни и същи шаблони, но вижте колко различно, като това зависи как използвате шаблоните. Дали външната част или вътрешната част на шаблона и как може да ги комбинирате. Сега, понеже имам още малко бяла боя, ще покажа нещо, което можем да използваме. Примерно, върху малко по-тъмен цвят. Тук ще направим дантела. Ще използваме. Тук съм си харесала. Ето, примерно, е тази широка дантела. Ще използваме дантела и ще използваме ето за френч. Сега, тъй като искам в горната част
да имам френски. Долната да си остане черно, а нагоре да имаме дантела. Поставям си, като хубаво оформяте линията на усмивката. Може леко да придърпате. Мисля, че ето така се получи добре. Може и да е накриво леко. Защото искаме тук да я придърпам хубаво. Така. Тоест ние ще работиме върху ето тази част на удължителя. Взимаме си мрежа. И ето по този начин започваме да работим. Вижда се, чува се, надявам се. Така, готови сме с дизайна и съответно с нашата боя. Междувременно, преди да махна, ще си промия аерографа с топла водичка, за да мога след това да приложа и другите цветове. Махаме мрежата. Отлепяме. Оп. Леко, тук съм пръснала. Така, леко ми е влязло. Аз съм си открила един начин за почистване, което, нали, разбира се, рядко се получава, но с чист спирт и с малко чиста четка в случая мога да променя дефекта, защото тук ми трябва много хубава чиста линия. Показвам ви, защото от време на време може да ви се случи. Може би, защото вече шаблона ми е бил малко по-стар и ето как се получи. Виждате, няма абсолютно никаква видима част от това, което съм направила. И ето така директно покривате с топ и дизайна ви е готов. Може да сложите едно камъче, примерно, за да довършите дизайна. Ето сега ще ви покажа какво имам предвид. Ето тук обаче в лунулата е свободен края. Е изчистен по-скоро. Така. И преминаваме към следващ цвят, с който бих искала да ви покажа друг вид дизайни. Вече ще използваме и цветове. През това време си почиствам аерографа. Искам да мина на друг цвят, тъй като съвсем леко го промивам с топла водичка. Какво ми е необходимо? Необходимо ми е, ще използвам бяла основа и ще използвам цветове от серия пастел. Ще използвам номер 5 и номер 4. Така. Ще използвам шаблон пак от 108. Показвам шаблона. Използвам ето тези квадратчета. Сега ще видите как дублираме шаблони. Ще използвам кръгче. Да. И ще видите каква е моята идея. Ето тук поставям. Виждате ли? Ние ще пръскаме в ето тази част определен цвят. И сега слагаме си буквално една-две капки.
Серия пастел с какво е по-различна? По-различна е с това, че можете да използвате и върху тъмни цветове, защото самата серия в нея има бял цвят, което означава, че можете да покривате върху тъмни нюанси. Това е по-специфичното. Ето вижте, отлепям заедно с топчето, което топче или кръгче. Сега ще сложим следващ цвят в него. Сега ще използвам номер 8, малко по-тъмно лилаво. Автоматично вижте как слагам боята една в друго. Това не пречи. И сега трябва да преминем на другия цвят. Тук на салфетката виждате ли как преминаваме на другия цвят. През това време взимам от шаблон 205. Искам вътрешността да направя кръгче. И сега ще видите защо сложих ето този начин. Поставям тук рамките, които съм определила още с предния шаблон. Притискам хубаво. И ето вижте как получихме тези елементи. Така, следващото, което бих искала да направя по същия начин, ще използвам още един цвят и след това за да не сменям веднага, да слагам черно и после пак да се връщам, ще направя още един дизайн с тази техника. Бързичко и лесно. Ето примерно шаблони. Да, ето даже тук вижте как съм си запазила елипсите с малки елипси. Точно поради тази причина. Притискам. Хубаво. Даже вижте как ми стои номерчето, как съм си записала кой номер шаблон е. По-лесно ми е за работа така. Вижте как си прикривам, където мога, с ръкавицата в случая, мога да прикрия за да не слагам допълнително. В случая е много мъничко и мога да го прикрия с пръст. Надявам се вижда. Ако има нещо, моля, споделяйте, казвайте ми, здравейте. Още хора се включват. Така. Внимателно. Ето, вижте как се получи. Отново извивка. Тази извивка, за да мога след това да сложа допълнително цвета, който искам. Тоест на следващия, за да може да се открои, да не се наслагват едно върху друго. Така ще използвам примерно. Сменя си цвета през това време.
Почиствам си всичко, което мога да почистя, за да мога по-бързо да премина на цвета. И разбира се, страхотно омбре може да се прави в един от предните ни семинари. Силвия Шовчева показа омбре, как може да правите бързо, лесно. Ето тук имам същия размер, взимам си. Трябва ми отворена форма. Ето, поставям. Дори да излеземе, не е фатално. Готовихме следващия цвят. Ето как се получи. И тук ще добавим сърца с черен цвят. Оп. През това време изпръсквам останалата част от боята и ще използваме черен цвят номер 2 от серия Basic. Но за тази цел трябва да премахнем остатъка от пастела, тъй като в него има бял цвят, ви казах, и това, разбира се, може да промени цвета на черното. А на нас не трябва плътно, хубаво черно. Така. Серия Basic, ето показвам номер 2. Ето вижте, веднага си връщам, проверявам си боята, пръска добре. Така, и взимаме ето този шаблон. Вижте как си го повдигам от всички страни и внимавате с него, тъй като вижте как, когато има по-финни детайли при самото отлепяне, трябва да сте по-внимателни. Може да си помагате и с иглата. Изключителен помощник, много. Ето сега как има тук много фин елемент. Ето. Издърпвам и поставям. Това е шаблон номер 63. Много ми е любим. Точно е това сърчице. Е много финно, много нежно стои. Можете във всякакви варианти да го видите, да го направите съответно. И започвам да запълвам. Разбира се, дизайните могат да бъдат много простички, но който ме познава знае, че аз обичам един дизайн, като го направя да така всеки да каже вау. Ето вижте. И вижте колко семпл, но същевременно има страхотна заигравка в него. Така че много, много добре се получи. Така. Ето тук имаме
Тук сега можем да използваме, сега ще използваме ето тук. За да се вижда цветовете и тези елементи, които сме направили, на нас ни трябва дизайни, т.е. сърцата в случая ни трябва да са с по-малко елементи, в случая контур по-скоро да се получи. Това е според мен, разбира се. Това са мои виждания. Всеки от вас може да експериментира и да прави каквото му харесва и предпочита. Знаете, че всеки преподавател си има негово виждане, което е прекрасно, защото по този начин може да достигнем до повече хора, на които да помогнем да бъдем полезни с идеи. Ето. Тук ще си поставя пръста, ето по този начин, за да не се тук додолу няма да стигна, но ето в тази част имам черно. Когато работите в такива малки детайли, не се чува докато бръмчи, сега ще кажа. Ето. Когато работите в такива малки детайли, трябва да сте по-малко да нанасяте боята, защото ако дръпнете трегера малко повече и по-рязко, повече боя може да поставите и съответно тя да няма достатъчно време да изсъхне. Сега отлепям. И ето. Този вариант как се получи дизайна. Би могло тук носи на още нещо да добавиме. Сега примерно ми хрумва да импровизирам с ето едно такова сърчице, което ще опушиме. Това е на тази страна, това ще е на тази страна. Или по-скоро, може би, хем да се застъпват. Сега ще видим. Ето. Да, ето тук си го поставям. Да видим, имам ли? Да. И съвсем леко да опушиме около него. Ето, и така, вижте, и от двата цвята се получи. Пак интересно, може и трето сърчице, по-маничко. На мен ми допада този вариант, надявам се и на вас. Така, 3 сърчица се получиха в различен вариант. И този дизайн е готов. Между другото, тук съм подготвила една, отново с мат, новата ни серия на Ника Нагел, серия Луна, които са нови, магнитни. Ето вижте, с невероятен брокат. Тук ще използвам да направя дантела. Отново ще използвам черния нюанс. Малко по-плътна дантела. И за да използваме бляска. Като имам възможност тук примерно да сложим и отново сърчица да има. Да имаме ето сърчице. Това ще го сложим под дантелата. Едно или две.
Така, поставям 2 сърчица, които сърчица, отдолу имаме брокатен лак, гелона, магнитен, матиран и след това слагаме сърчицата. Или какъвто и да е елемент, няма никакво значение. Всичко това, което показвам, това е просто по повод предстоящия Свети Валентин и заглавието на нашия онлайн маратон. Но тук може да слагате пеперуди, може да слагате квадратчета, всичко което. И аз успявам по този начин хубаво да си опъна дантелата. И отлепям сърчицата. И тук ще запечатам с топ, за да видим ефекта, тъй като вижте как се получи. Защото тук ефекта ще се получи след като добавиме топ брилянт с невероятен блясък. И вижте как изпъхнаха. И в тази дантела вкарахме и малко любовна нотка на сърчица. Аз обичам дизайните с сърчица, цветя, нали, не мога да кажа дали съм привърженик на празника или не. Аз съм от хората, които обичам да си създавам настроение. Аз смятам, че няма нищо лошо в това човек да си създава настроение с определени елементи, празници или щастливите хора намират за какво да се хванат и да се чувстват добре. Така че всяко нещо аз го гледам от страна на изкуството. Ето вижте примерно и тук как добавяйки топ по друг начин също се получава дизайна. Тук при мрежата също интересно се получи. Ето така набързичко бих искала. Тези дизайни също, когато им се сложи топ, изглеждат по по-различен начин. Без никакъв проблем бихте могли да запечатате и дизайна да остане матов, ако желаете. Така че също е вариант за тези, които обичат точно така, както го виждат, матово да изглежда и по този начин. Така, сега да видим колко боя имаме. Аз слагам малко топла водичка в аерографа и преди всеки цвят мога, в случая, тъй като искам да мина, например, на червен цвят, сега леко да си почистя, докато ми стане, ето може да видите, бистра. Вижте ли как изпръсквам водата и докато ми стане бистър цвят. Това е важно при самото почистване, когато става за секунди. Аз го споделих в един от моите лайфове на страницата на Термиш Официал, че винаги ме е плашило това с почистването на аерографа. Когато сте внимателни, знаете какво правите и как, това не отнема толкова много време, колкото си мислите, че може да отнеме. Какво бих искала да направим тук с примерно червен цвят и с още една интересна мрежа, която дава също страхотни, много добре изглежда. Отново ще използваме варианта ще си поставиме
Примерно сърчица, ето този вариант на сърчицата. Тоест ние ще използваме бялата основа, сърцата ще останат бели в този случай. Ето тук отгоре. Виждате ги черно, защото пръскала съм в черен цвят. Как сме с времето? Боже, колко бързо минава това време! Така, подготвям си първо червен цвят. Ще си подготвя. Червен цвят, червен цвят, червен цвят. Червен цвят, серия Basic. Ето номер 3. Преди, може би съм пропуснала да кажа, важен момент, че преди да поставите боята, трябва много добре да я разклатите, да я разбиете. Ако чувате, има топче, което разбива самата боя. И съответно, така, мога да, освен това, да ви добавя, примерно, и едно омбре, което ще използваме след това. Правя си подготовка. Ето, вижте как преляхме. Подготовка. През това време ще трябва да си добавя малко червено. Още една капка си слагам. И тук трябва да наместя дантелата, която ще използвам. Като внимавам, тъй като искам да ми се виждат сърчицата. И работя. Така, дори да изпръскате отстрани вашия клиент, това не е проблем. Казах ви, че боята е на водна основа и спокойно с топла вода или клинсър може да почистите. Сега трябва да премина към черен цвят. Без да пускам в случая дантелата, слагам, защото за този дизайн ще ми трябва черно и за следващия. През това време обаче един много важен момент. Трябва да си изчисти отпред иглата. Което в случая, държейки дантелата, доста забавен момент. И сега, съвсем в началото на всяка дупчица, поставяме и черно. И момента на истината. Така. Ето го нашия дизайн как се получи. Много интересно и съответно загадъчно. А тук по същия начин, тук бих искала само върху омбрето, което направихме, да добавя просто дантела.
и момента на истината. Ето как се получи този прекрасен дизайн. След като покриете с топ, веднага може да покриете с топ. Направите много хубава запечатка. Така. Много сте мълчаливи тази вечер. Не видях да задавате въпроси. Само поздравления, здравейте, здравейте. Надявам се да е станало ясно за вас. И това, което ви показах, да е възбудил във вас интерес за развитие. Тук е момента да ви кажа, че предстоят дати за първо и второ ниво с аерограф в София. На 27 януари е първо ниво, на 26 февруари второ ниво. 24 януари в Пловдив и на 31 януари в Пловдив отново второ ниво. Който има въпроси, може да задава на лично съобщение или в страницата, в групата също. Така че за мен ще е удоволствие да отговоря на вашите въпроси. Надявам се това, което ви показах, да ви е харесало, пак казвам. Това беше за днес от мен. Очакваме ви през следващите 20 дни. Подготвили сме ви толкова много изненади, толкова много идеи, новости, така че бъдете тук. Ако не успявате да гледате видеята, знаете, че ще може да ги гледате по всяко удобно за вас време. Записите остават в групата, ще бъдат подредени отново в определени юнит, подредени с имена, така че да можете бързо и лесно да ги намерите. Всичко е ясно и много красиво, всичко е ясно. Супер, благодаря ви, много се радвам. Ако имате, пак казвам, въпроси, на линия съм. И така, оставям ви, приятна вечер ви желая. И отново ще бъдем заедно, следете страниците, всичките, на които отговаряме. Постоянно ще ви засипваме с много, много, много красиви, интересни идеи. Целувам ви, благодаря ви, че бяхте с мен. Приятна вечер на всички!